Най-добре ще си. Да, ти тога на топ се. В който народната традиция повелява, тогава са се правили най-важните съдове за беда. Това събитие 1 май е ежегодно за нашия център. Откакто сме започнали през 2017 година, всяка година го правим. За тези, които не са били подниците, това са глинени съдове. Те останаха навън, на всяка маса замесени е сложена по една подница. Големите ви от глина, в които нашите баби, като са умесили хляб, са го слагали да втасва и похлупвали с връшник отгоре. Връшници има още в къщите на Маноли. Ние така стигнахме до тази традиция да я открием. Похлупвали с връшник. Върху връшника се посипва жар и така хляба се е печал на открит огън. Отдолу с жар, отгоре с жар. Хората казват между земята и между небето. И който е бил тук друга година и е опитвал този хляб, знае колко е вкусен. Едно, че ние си го правим и ни е вкусен, но друго, коричката отдолу изпечена, отгоре изпечена, аромата на свеж хляб е страхотен. Но междувременно, тъй като Център МАНТП, ние имаме много активна дейност. Това е Център за детски образователен туризъм и работим материала, който сме избрали за образованието на нашите деца. Това е глината, от която се прави керамика. Най-често срещания археологически артефакт. Имам си една купа аз при мен, като се меса.